Ден по-късно, отчаяна след посещението на Кирил, Лена информира майка си за уволнението и за заканата на Кирил да й отнеме Юли. Срещата нарочно е в оживен търговски център, тъй като младата жена се страхува, че ако са насаме вкъщи, майка й може да направи сцена. Не знам, мамо, притеснена съм, защото той каза, че е говорил и с адвокати, от отдавна го обмислял това. Сериозно ли? Да. Кирил? Да. Спокойно, спокойно. Не е толкова лесно да вземеш дете от майката. Знам, но въпреки това се притеснявам. Малко детенце как? Аз държа той да бъде част от моя живот. А на всичкото отгоре пък и работата. Наистина съжалявам, мамо. Това, че се уволнили, хич не ме притесни. Даже напротив, така по-лесно ще я накарам да се върне в училище и да се завърши. Виж какво ще ти кажа. Работата в случая не е важна сега за теб. Повярвай, трябва да се върнеш в училище. Мислиш ли? Разбира се, много е важно. Много е важно за теб. Да учиш, да имаш... Образованието е много важно. Как? Как ще продължим нататък? Аз съм до теб, ще ти помагам, ще те подкрепям, много те моля. Искам да продължиш да учиш и заедно ще се справим. Да гледаме това сладурченци. Ако е така, мамо, аз ще отида при директора още другата седмица. Ще обещая, че ще бъда редовна, няма да бягам от часовете и наистина ще завърша. Лени... Много съм изненадана, че мама прие всичко толкова спокойно след всички беди, които й причиних. Беше толкова мила, че чак не можах да повярвам. Мисля, че е доста добра идея да се върна в училище. Точно така. Това е правилното нещо. Искам да те зарадвам с нещо друго. Искам да ти обещая, че никога повече няма да крия Юли. Ще го представя и на приятелките си, и на всички. Ма разбира се, той е твое дете. Да. Пък Хана и Мария са ти най-добрите приятелки. Те, ако не те приемат така, значи не заслужават. Просто да не ти пука. Не, аз трябва да го направя, защото това е супер. Никога повече няма да повторя тази грешка да се отрека от сина си. Така е. Благодаря ти, мамо. Сега ще вода. Това магазинче. Много ти благодаря, наистина. Да разгледаме, има интересни нещица. Разбира се. Мисля, че Лена имаше нужда така да се стресне и да осъзнае, че е майка. И да разбере, че детето е най-важно за нея сега. И сега е мотивирана. И двете заедно, мисля, че ще успеем да се преборим с Кирил. Вечерта Лена се среща с приятелките си. Младата майка е много развълнувана, защото иска да спази обещанието, което е дала на майка си и да разкаже всичко на момичетата. О, мачки, как сме тази вечер? Избрахте ли си какво ще бъде? Ами не, предложи ти нещо като за три хубави момичета. За вас имам идеален коктейл Дракула. Какво съдържа? Съдържа водка, ягодки и вкусна малко на ванилия и лимон. Ми звучи чудесно, носини ми. Внимайте, че е много опасен, защото не успеете да не стане нещо. Внимаваме. Може ли за мен чаша портокалов сок, моля? Как така? Само портокалов сок ли ще пиеш? Моля те, очаква ни дълга вечер. Трябва ти нещо по-силно, какъвто портокалов сок. Да, но държа главата ми да бъде чиста. Защото, както ви казах, искам да ви кажа нещо. Хайде, давай. Въпросът е там, че... Спомняте ли си онзи ден, когато ме видяхте с майка ми и едно дете? Да. С Юли. Юли, да. Ами,